Това е басейн на покрива на хотел Премиер. Колко са звездите? 4. Върху хотела е работил... Кой е работил? Симонка. Това е детската градина. Това е старата полусрутена вила на семейство Саралиеви. Видян род от Килифарево. Той се намира на изхода на града, близо до гробищния парк. Тук сме направили един парк покрай самата вила, за да изглежда малко по-добре. Това е една от църквите. Тя е напълно изградена. Това е училището, училищния парк. Всъщност, това игрище, което е тук, то не е точно толкова голямо и в този си вид. Се намира тук отпред. А това тук по принцип е поляна, празна. Затова тук сме изместили, сме направили друг парк. А двора на училището сме го преместили ето тук. Всъщност, секунда само. А това е самия вход на училището. Чакайте, не знам дали се вижда. Не се вижда. Да, ето. Така, това е нашата люлка, която сме направили. Останаха ни само на 2 от тях сме сложили отпред пластилин, за да може да не се измъкват кабинките. И само да завъртя и да видя. Ръката ми изтръпна. Може ли? Абе, ви го оставете там. Аз ти казах на чума. Кой да? Чума се.